Ladies and gentlemen, this is кючек, салата и ракия. На здраве, на всички! Който не слуша, не слуша. Който слуша, слуша. Който взима салата с ракия, на здраве да казва на всички. И така специален поздрав отново за онези, които тази вечер са самички и си пиват ракийка с салатка. А онези, които са свободни, да се качват по масите, под масите, над масите, около масите, до масите и, както се казва, на здраве! Айде сега почваме. Взимаш ракия, взимаш салата, то ти пука за малката заплатка. Взимаш салатка, взимаш ракия, хайде на здраве, дай карабиня. Взимаш ракийка, взимаш салатка, хайде на здраве, за малката заплатка. Хайде на здраве, дай карабия, от утре всички да сте парали. Аз ще ви дам салата и ракия, ви ще ми кажете кой ще се напие. Салата и ракийка, всичкото е тука. Хайде на здраве, на кой ли му пука. Целих и не си намерих малкото томатче в моята салатка. Айде, ще се поздравяваме. А така, поздрав за всички слушатели с салата и ракийка. Така, салата с ракийка, дай, смело, айде, качи се горе, играй. Много такава харесвам, много ви обичам да знаете. Айде! Салата и ракийка, това е. Има обета да върви, нали? Така, айде! Така. Върти, играй. Аз повече по салата си падам, макар и. Уп. И така слушате кючека, салата и ракийка, съвсем малко до финала. Специален поздрав за всички. На здраве още един път. Не забравяйте, най-важното е салатата и ракийката, а не заплатата. И така свършваме.